хора, вие сте знаете, тук сте втора част на втория епизод. Няма да го правим трети епизод, това е всъщност втори. Майка ти... Просто ми звъннаха по телефона и всички се разбрали по тяловете. Пак играйте на волейбол, вземи тази топка и го удари с нея. Ако мога, ще не става. Удари го докато такова. Не мога. Носиш си към него. Ама не мога, по тяловете. Уау. Носиш си към него. Обърни се към него и стреляй. Сериозно не мога. Не мога! Не, да не ти удари кончето, ако не беше очевидно. Защо седиш? Не, прекалено е голям. Еми той бута и той... Бебето е голяма, ама... Аре бе, дай ми топка. Ето. Внимай, повечето от тях са фалшиви. Чакай, разходи си и ще я намериш. Ще я намеря, аз не виждам, но просто... Оу. Моля те, не мога да я насоча. Ето, бързо. Хайде. Ама не мога да... Не виждаш ли, че не мога? Що? Ето вече мога. Сега 100% ще е супер трудно да го хвана. Да, така е. Абе, само връщай назад, постоянно го прави. Не, много си карай. Колко кръв му беше останал? Не знам. Много карай, бе. Много се карай. Пази се от чуленчето. Какво прави? Тренира. Бум, покорема, бам, бам. What the fuck are you doing? Рунд номер 2. Или 3, или аз не. Не. Защо? Добре, това си беше по твоя вина съвсем. Искам кръв. Не. Аз стана. Не мога да тичам тогава. Той сходи недостатъчно. Пази се. Ей, дай тука. Не знам. Абе, спри, Рей, можеш просто да го вземеш наново. Пак ти педе. Моля те, помогни ми. Защо не ми помагаш? Ти не ми помагаш. Аз... Сериозно, имам 20 кръв. Някой да ми помогне. Не! Просто когато ти отият една посока, ти отида на противоположната. Толкова е очевидно. Ох, майка. Защо просто не може... Виждам истинската топка. Добре, сприра, за да ти е по-лесно. Уоу! Брат! Пази се! Имам 15 кръв, как ще оцелия? Има начин. Ако умра, какво ще стане? Където последно се сейва. Това се падаше в края на първата част. Помогнете ми. Омага. Хайде! Не мога, не виждаш. Спри, Рей, отиди при него. Не мога. Да не ти стане нещо джойстика. Аре, брат, моля ти се, брат. По-тихо. Колко минути стана това? 3,5 почти. Вече се страхувам за живота си. Ужасен си бил. Много те мразя. Мразя такива игри, където работи с джойстика. Не че не обичам видеоигри, ама... Не съм свикнал с тебе. Сега, кой ще ми паднеш? Пресене, това е грешката ти. Трябва да отидеш при него и тогава да я пуснеш. Отдалече просто те бави. Да! Ето сега, какво стана? Дърпай на другата посока. Не го карай да ти влачи, иначе губиш кръв. Както сега. По-тихо! Аре, много те мразя. Гадно бебе. Алекс, кажи ми какво да правя? Когато... сега идват по-силните, защото вече все повече от половината му кръв. Когато взимаш топката, когато отиваш да го засмучиш, отиди при него и тогава го засмучи, а не отдалече. Това те бави. Бах ти трудното. Нали тази трябва да взима, да? Да. Ето, браво, точно така. Да, така. Най-после няма се да. Майко, на 10 кръв бях. Това е истински бос. Да. Какво стана?
О! О, Колко се запахтяни. аз се запътих. Не ми викай Марио, моля да... Не! Не разбирам. Влез. Не разбирам. От джойстика не ме слуша. Така е с много хора. Ей, я виж ти. Хич не ми дава. Хич не ми дава. 50, това е доста. Направо. Бебички ключ. Браво, затова ли се борихме? Звука ме накара да се радвам. Да. Какво става? Кой ми звъни? Аз съм майка ти. И сега ли се закускате, вече? Иди, чуваш ли ме, бе? Рано се, че си добре, аз губих контакт с теб изведнъж. Изглеждаш малко изморен след тази дълга питка, нали? Защо не дойдеш в лабораторията? Не искам. Изморих съм, не съм. Сега виж това. С тази машина някаква си... Не ми се го името. Тази машина ще ти позволи да сложи твоите духове там и ще ги сложи в картини, така ти не могат да избягат. Това е супер. Ой, Торо. Аре, какво правим, Така се. Това е бебето. Това е бебето? Не просто грижи духа, дето хванахме, да? Да, едното от тях е бебе. Виж как скача Ейка. Ура! Сребърна картина. Сребърна рамка, де. Това пак е сребърно. Това дали бяха от крава. Бебето! Бебчо! Гадното бебе. Направо ма нервира. То с бащата. Какъв беше това? Она е тука. Она е дето в огледалото. Те между другото не са някакво семейство. Да, казах ти, че са всички семейство. Има и повече членове, отколкото си мислиш. Това е само първа зона. Има 4. А всяка зона става по-дълго. Взехме Невил, Лидия и Чанси. Взехме 3 духа. Ура, толкова труд за 3. А парите, може да сниш ако искаш. Нямам други пари. Имаш 1 милион. Не, 1 милион и почти половина. Аз добре справям. Сейф, май. Как няма сейвам? Аз ако не сейвам, ще се върна пак при бебето. Не, здравей. Where will you go, Luigi? Почти 8 минути е. Dimension. Искам да видя... Не, няма хора влиерата да не съм луд. Може да си видиш духовете, които си взел там. Да, бе, се. Чао, Luigi. Чао. Отивай пак да се видиш. Не може просто да се тръгнеш, защото трябва да помага. Защото брат ти е там и ти уж го обичаш. То брат ми само вика, аз съм по-добър от тебе. Какво правиш от тото? Не е зачинно да говориш с него. Ние вече сме сейвали. Здравей. Не варно. Ако искаш, може да видиш как можеш да отвориш втора зона, но да не влезеш в нея. Там ли? Да. То нали С тези специални ключи отваряме по-странни извърти, по-интересни. За тая врата ни чака зона 2, която ще правим другата част. О, горкия аз. Да. Are you seriously, man? What now? I don't even like you, game. Това ни чака. Тук ще ме бе. Има много духове в този коридор, не само мишки. Батман. Батманови. Само, че не разбират от цвят. Това? Дисната врата. Това ще е голямо място. Харесва ми това място. Това е фалшива врата. Кой да ми каже? Защо ме фалшиви врати, не разбирам? За да ти изиграят с тях. Ама имението ли, наистина ли са направени или имението ги е направило? Май имението ги е направило, да. 100% не е... Да. Добре, коя врата? Виж ги в Y и да видиш коя стая е отключена. Чак, добре. Y. Y, ами аз не съм в Y. Да видиш на коя няма ключалка на нея. Не мога да го
това. Как са? Сулван. Добре, мисля, че унази там, май. Е тази там, нали? Не, но ти не можеш да отидеш при нещо, защото другата при нея е заключена. Движи го с жълтото. Надолу. Просто ми каза къде да чем, защото не са бъркам. Си потърсиш сам. Добре. Колко време стана? Ох, майко. Ти сте ви тук. Имам че тази врата отворена. Естествено. Благодаря ти. О! Заето е. Заето. Кой е там? Някой се изпикава добре там. Това място. Отворената врата. Един сайта. Искам да... What the fuck? Свири! Движи се, да не ти я прегръщат. Не ме прегръщай, ма! Гей такъв. Аз нямам нужда от... Спири! Ти... What the fuck? Браво, изпържи го светлина и пристърна. Това ме засмучва, аз тук го видях. Ох, стига си ми звънява, имам изличен живот. Обичам те. Обяснявай за как тия духове можеш да отреди на тях, като се движи наляво надясно, като луди. Това всъщност е трети епизод, хора. Не е втора част на втория епизод. Нека не се прави работа. Добре. Who is there? Ключ! Не го видях. Майко... Бум! Баха! Пара. Дали ще ми отвори това? Не, това там е... Гледай стаята, която си трябва да отключиш. Запомни пътя. Да, знаме тая. Добре. Втората зона, докато победиш втория бос, който е беше подобен на бебето. Ох, стига брат! Само, че трябва повече духове да вземеш преди да стане това. Да, аз толкова що развалих доста бързи знати. Може да го хванеш, за да можеш да завърнеш кръв. Знаеш коя стая да лезеш, нали? Да, what the fuck? Изкуно! Пази се, просто ги игнорирай. Моля да. The fuck is this place? Колко минути? 12 и половина. Точно колкото е да такова ми. What the fuck is this, guys? Първо да не вземеш маските и тогава да ги ослепиш. Аз не мога. С прахосмокачка можеш. Бързо! Едва. Просто ме боли. Що ми се качето, бе? Хайде! Не мога, не видя ли, че не мога. Много си бавен. Първо той те следва в момента. Бахчи, педе наса. Бурляс, че май го заслужаваш. Иди при него. Не мога, само да си ма... Ти беше така на мене. Не, ти си не разбирам. Няма да ми кажеш какво да правя. Бахчи, нещастник. Ти си нещастник. Аз те мразя. Ето сега. Това беше загуба. Как се смогат маските? Къде ходите са преобличите, а? Ние сме от мафията. Затова танцуваме един с друг. Що ми се гачите, бе? Тебе ме боли. Вау. Защо сега се занимаваш с други? Той те следва. Добре. Сега ще има двама, които да ти следват. Бе. Не.
заради... Вау! Спри се, бе, брат! Колко съм нещастен. Не, това е нереално. Това е нереално. Ето, какво става сега? Ти сигурно си последния. Те вече те фанахте, бе, розово. Розовото за последно. Той като десерт, защото е розово. Да, така е. Сега вече идва истинската задача. Колко ми рече?